Здравейте! В този урок ще разгледаме ключовите думи в Java или поне малка част от тях. Също ще разгледаме и какво е ключова дума и за какво са ни полезни ключовите думи. Нека да обсъдим как ще разпознаваме нашите ключови думи в нашия код. Това е доста лесно, когато ползваме някакъв софтуер, т.е. някаква програма, в която ще пишем нашите програми. В случая, когато говорим за Eclipse, и когато в нашия код имаме и ключови думи, те се отцветяват в цвят лилав. Това е типично за средата за разработка на програми Eclipse, като другите среди имат друг цвят. Но в момента ние сме се съсредоточили на тази програма. Предназначението на ключовите думи е много важно в езика Java, както и в други програмни езици, но ние няма да ги обсъждаме. Ключовите думи могат да се ползват за определяне на типа на променливите, чрез тях могат да се регистрират оператори, както и цикли в Java, може да се определят и нива на достъп и разни други функционалности, които няма да разглеждаме на този етап. Много важно нещо, което трябва да отбележим е, че ключовите думи са запасени, т.е. ние не може да ги ползваме за наименоване на наши неща в кода на Java. Тоест, какво имам предвид? Например, като имена на променливи, имена на класове, интерфейси и така нататък. Тук на този слайд съм написал всички ключови думи, които съществуват в езика Java, като разбира се правим на скоба, в която искам да отбележа, че във всяка нова версия на езика Java може да се появи някоя нова ключова дума. Но за момента това са всички ключови думи. Като и тук има, накрая съм сложил две ключови думи, те са const и goto. Тези ключови думи в момента ги има като запазени в езика Java, но те нямат никакво предназначение. С малко по-дебелен шрифт съм отбелязал ключови думи, които определят 5 типа променливи, като част от тях вие вече знаете от миналия урок. Единствено мисля, че тук новият тип променлива, която не сте виждали е long, но и ние ще разгледаме по-нататък. Сега ще отидем в нашата програма Eclipse, ще създадем един клас, в който ще регистрираме някакви променливи и там ще видите, че типът на променливата всъщност е ключова дума. По познатата ни схема отиваме на нашия пакет под подразбиране, даваме десен бутон New Class. Слагаме някакво име, което ще бъде свързано с това, което правим. В случая аз ще сложа Java Keywords. След това ние трябва да сложим отметка на ето е това чекбоксче. Тази отметка ще ни генерира нашия метод в Java, без който ние не можем да пишем никакви програми. Т.е. трябва да имаме един задължителен метод и това е методът main. Натискаме бутона Finish. Нашия метод се е генерирал. Ето е тук. Изтриваме този коментар, който се е генерирал по подразбиране. И тук ще напиша две променливи. Всъщност може и да са три. Първата ще е int num1 равно на 1. Double num2 равно на 1.5. Ще регистрирам и boolean с име на променливата isName. Може да сложите каквото име искате, няма никакво значение и ще сложа стойност false. Ще регистрирам и още една променлива string. Това е тип на променлива, която е за текст. Слагаме някакво име на променливата и пишем hello. В променливата num1, num2 и isName забелязваме, че пред променливите num1, num2 и isName съответно имаме типовите, които ги определят int, double и boolean. Пред текст 1 имаме string. Обаче виждаме, че и цветовете тук между тези три променливи, тези три типа променливи и типа за текст е различен. В този случай ключови думи са int, double и boolean.
думичката string не е ключова дума. Това е обект или тип на променлива на база на някакъв клас, но това ние няма да го обсъждаме в момента, тъй като не засяга днескашната тема. Важно е само да видите тук, че тези три променливи имат отпред три думи, които ги определят като тип, и тези думи са ключови думи. Благодаря ви за отделеното време, че гледахте този урок. Ще се радвам да гледате и следващите.